Все още харчите хиляди евро за ковачи за заваряване. Опитайте този революционен 3-1 лазерен заварачен апарат. Реже стоманени вериги само за 3 секунди, разхлабва повредени парапети за 5 и премахва ръжда от стари врати за 10. Дори 5-годишно момиче може да го използва като професионалист. Режимът с висока мощност реже ламарина като масло. Режимът с ниска мощност премахва ръжда, без да надраска метала. Просто го включете във всеки контакт в дома си. С този инструмент вие сте експерт по заваряване.